За евтини игри посетете Kinguin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. И така, какво става, хора? Аз съм Рос. И добре дошли отново в VRC 5 на Рали Испания. Както виждате вече пред вас, са 6-те етапа, които ще караме в следващите две части на тази поредица. Като, както виждате, почти всички са бързи, с изключение на един и почти само асфалт. Вече пробвах и мисля, че тази писта ще се хареса на доста от вас и може би след тази писта някой от вас ще свалят играта, защото наистина превърна се в една от моите любимите, като е много-много бърза, ще видите и общо взето да. Ето го класирането към този момент. Куентин Гилбърт е на първата позиция с 3 точки, води пред мен, като чест казано изненадващо добре се представяме. Това е предпоследното рели за този сезон. Вайби е с 95 точки и виждате останалите. Ридман на четвърта позиция, Росо с 52 точки на петата. Добре, хора, нека да се насочваме вече към самото състезание. Виждате отборът ни T-Moral Excellent плюс 8. Наистина просто невероятен сезон. Не се очакваше това да стане. Като мисля, че това е най-слабият отбор. А смисъл, мисля, че това е първа година или не знам, втора година в VRC, нямам представа. Но започваме с първият етап от Панигир. Разгледахме подробно, но сега ще го видим. Каталуния Коста Даурада. Не знам дали това е името, но играем в... караме на бот, така ли? Така се казва, може би, бот. Не знам, 100% чакъл обаче тук. И нека да започнем. Вау! Доста лошо време! И между другото, отново съм с Xbox 360 контролера. Хора, препоръчвам ви, ако имате... ако играете с клавиатура, с джойстик, наистина е доста по-удобно. Не знам защо. Както ви бях казал, наистина аз очаквах да не е точно така. Но определено джойстика е доста по-лесно, доста по-уверен се чувствам в завоите, което не е за много странно. Опа, тук не беше много добре. Много така, как виждате графиките, анимациите, когато влезете в прекрасната трева. Добре, ами започваме, хора, виждате вече минахме втора отсечка. Много, много бързи са тук етапите. И много са бързи също така, с изключение на вторият етап, който е изцяло с бързи завои, така че там уменията ще ги показваме в съответните завои. Оп, този обратен завой беше взет добре и виждате, почти вече приключихме с ралито. Опа, тук се подвломих дали да го взема със ръчна или просто да намаля и мисля, че не взех най-доброто решение, често казано. Приключваме с предпоследната отсечка на това предпоследно рали за първия сезон в джуниор класа. Не е чак толкова лошо взет завой тук. Така, малко остри завои преди финална това рали. О, малко се забавих, сякаш едно 48.4, да видим това къде ще ни постави. Първо място, човек, спечелваме. Ало, човек, само с 177 000 пред Ридман. Тоест, една десета пред Ридман. 1700, така, отново да ги преговорим. Една десета по-бърз съм от Кристиан Ридман. Виждате, на втората позиция е Вайби с половин секунда по-бавен от мен. И на 70 от мен е Гилбърт. 70 също така и мацката Далмасо. Страхотно си, маце. Добре, няма значение. Ами това е, нека видим къде сме сред всички пилоти. На 28 позиция е, определено не е като във Франция. Доста по-бързи има от мен. Аз съм с 10 секунди по-бавен от Ожия. Не, Латвала. Латвала. И така, хора, ами това е... спечелихме първият етап, наистина страхотно на чакъл, 100% чакъл. Следващата писта ще бъде 20% чакъл и 100% асфалт. Да продължаваме към етап номер 2. Това ли беше дългият етап? Май не. Мисля, че всички етапи сега ще бъдат не много дълги. Сега ще видим всъщност. Като... аре бе, къде е хубавото време? Пак не е добро времето. Така, 3,62 км. Тераута, така се казва това трасе. И както ви казах, облачно. Добре, този път сме на път. Сега ще видите. О, не, то това трасе всъщност е... трасето, където... имаме само остри завои, наистина. За пръв път ще видите нещо подобно. Буквално те са навсякъде.
Така, отворих колко се може повече този завой и мисля, че нещата се получиха. Така, тук можеше да не натискам тази ръчна, да не я пускам. Някои от вас между другото казаха, че когато карат, карат без, изобщо без ръчна, което много ме учуди. Но реално да, реално да, може би е така, може и да няма кой знае какъв проблем. Ето го и 20% чакъл, 20% чакъл, извинявам се. Опа, тук успях да избягам от камъните. Продължаваме с втори етап, хора, наистина. Добре, започваме рали Испания, но важното е да го завършим добре. Така, минаваме втората отсечка на този втори етап. Тук трябва да внимаваме първа степен завой, малко не го взех добре. Все още не съм се научил. Естествено всичко ще дойде с свикването, както виждате, те първа свиквам с Xbox 360 контролера. И бих могъл да кажа, че... ударихме тук страничното стъкло. Мисля, че доста добре се справим като за джойстика. Предположение, че Dirt 2, Dirt 3, Dirt Showdown ги играх изцяло на... коетура. И все пак съм свикнал с коетура. Не, че с коетурата също така се чувствам сигурен, но... просто джойстика наистина днес е още по-голяма сигурност. Не знам как се получава това. Ох, тук трябваше много да внимавам. Да не спадна някъде от извън пистата. О, подцелих този завой. Но нищо, не сме загубили кой знае колко в тази отсечка. И може би извиках дявола тук и вече, за жалост, тук изгубихме според мен. Поне половин секунда. Добре, леки корекции с прекрасната ръчна тук. А този завой може да бъде, знам, много по-добре взет. И така, хора, краята, втори етап идва малко над 3 минути. Мисля, че времето, което трябва да се опитаме да бием тук е около 3 минути и 12 секунди или нещо такова. Аз го бия с 5 секунди. Това възможно ли? 3,7 секунди. What the fuck? Oh my god! Пак побеждавам. Втори пореден етап. Какво става, човек? Аз явно на път много ми отива. Монте Карло може би не се представих толкова добре, защото те първа навлизах в играта. Но виждате, Франция и сега Испания, виждате, с 32 000 успявам. С само 300 хора успявам да победя Кристиан Вайби. Взимам половин секунда на Гилбърт и нещо, което не ми харесва. Кристиан Ридман, може би, с доста сериозни грешки, отива на 8-та позиция. Ако ще се борим тук, сигурен съм, че ще се борим за победата в рали Испания. Определено Ридман ще трябва да се вмъкне между Вайби и Гилбърт някъде, но явно това няма да стане. Йохан Расил на 2 секунди и половина от мен, Мутава с 3,8, Далмасо с Рина и общо взето да. Нека да видим времето класиране. Както виждате, Воре с само 6-10 Вайби, все още разликите са много-много малки, трябва много да внимавам тук. 1,2 секунди от Куентин Гилбърт, като така класирането по-ме удовлетворява. Росел с 4 секунди и половина зад мен, Фолп на 5-та позиция, Мутава. Виждате, Кристиан Ридман на 8-та позиция се смъкна 12,7 секунди. Явно наистина няма да се бори за титлата това момче. Нека да се насочваме ние към етап номер 3 на рали Испания. Ох, господи. Остава ни рали Великобритания след рали Испания. Това ще бъде много интересно, ако ще се борим наистина за титлата, но да се надяваме да не допуснем някаква грешка, която да ни изкара извън рали Испания. Винаги може да се случи нещо. Знаете, това е ВРЦ. Не един път съм се утрял челно и двигателя ми е отивал. Като това, което мога да ви кажа, е, че в момента гумите ми не са добре изобщо. Но може би във втората част на рали Испания ще видите и бързината на
трасето в Испания наистина, но мисля, че още сега ще станете свидетели на това, което може да ни предложи Испания. Когато минем на острите завои. Или пък не, то това също се е същото трасе. Да, също това е същото трасе. Значи във втората част на Рали Испания ще видите и всичко, скорост и така нататък. Оп, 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 мале, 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 мале. Това беше накосен да ударим този камък. Гумите, гумите въобще не са добре. Трябва да бъда честен. Опа! Ох! Слава богу! Трябва да поддържам темпото. Значи тук гоним нещо от типа на 3,7 секунди. Така, този път го взех само с спирачка, без ръща. Виждате, мисля, че беше доста по-добре от миналия етап. Ау, тук отново. Ау, не, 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 не. Ето за такива грешки ви говоря, хора. Предно ляво окачване вече. За жалост, амортисьорите по-точно са повредени и мамка му. Трябва да завърши това рали доста бързо. Имам предвид. Да, буквално трябва да го завърша бързо, но трябва да се опитам в момента да бъда максимално агресивен. Спирачките отидоха също така, усещам го. Така, трябва да внимаваме, ето и камъните отново. Нека да погледам отново. Ох, не е много добре работата. О, добре, този път отървах се тук. Така че, възможно е сега да съм се покрил малко от времето. Защото миналия път точно на оградата се забавих. Тук обаче малко се поразсях, вече доста станаха грешките. Ще успеем ли, хора? Така, запомних този завой. Оф. И така, ето виждате 3. О, много съм много бавен тук. Много, много бавен тук. Да се надяваме и останалите. О, добре, добре, ето, ето. О, хора, това обичам в тази игра. Това, което се случи, ако се чудите, това, което се случи е, че в крайна сметка износването на гумите повлия. Вижте, вижте само износването на гумите, тъй като грешките ми бяха горе-долу и ние същи с втория етап. Износването на гумите доведе до около 2-3 секунди забавяне. И това не беше само при мен, а и останалите участници. Виждате, Куентин Гилбърт с само 47 000 зад мен, с много-много малко печелят тези етапи, хора. Наистина всичко е толкова-толкова нагъсто. Вайби с 4 десети по-бавен от мен. Фолпа на четвърта позиция, Далмасо, Ридман. Виждате, Мутава 18 секунди, явно някакъв проблем има и това начало, че ще го сриня в класирането. Точно така. Ами хора, разделяме се в този клип с само секунда предина пред Вайби и секунда и 2 десети пред Гилбърт. Право, какво става, хората, не знам. Нямам представа какво става тук в Рали Испания. Тери Фолп, както виждате, 10 секунди е зад нас. Така че мисля, че тези хора няма да се борят с нас за първите 3 места и това означава, че ние трябва да задържим първата позиция на всяка цена, за да избягаме от временния лидер Гилбърт, който е на трета позиция. Така че ще се молим и Вайби да успее да го победи. Ридман на своему, по своему 8-мо място, Далмасо на 7-та позиция и общо взето това е. Нека да видим как е класирането. На 16-то място съм от всички пилоти тук в Рали Испания. Много интересно наистина, на 20 секунди почти съм от Себастиан Ожие. Добре, хора, надявам се да ви хареса този клип. Нямам търпение, че се казвам, да изиграем и следващите етапи, които ще бъдат изключително бързи, повярвайте ми, като скорости, като прави, така че очаквайте с нетърпение следващия клип. Благодаря, че гледахте. До следващия път. И бъдете здрави. Доста добре. Right.
Така. Не знам колко правилно използвам ръщата. Доста често почнах да я използвам.